Навих настрани, вече съм на високо. Гледам и оттам мало страни, които ми се подиграха, нали? Вече съм различен и съм доказан пред всички. И не ме бъркат, защото съм истински. Да, минах през какво ли не да стигна до тук. Живота, който го живеех, не исках дори най-големият ми враг да го живее. Но това е живота и продължаваш напред. Мъчи ме се да успееме в тази България, ама нищо не става, бе. Искам да видя резултатите, без да дава пари няколко палина, бе. И си проем на държавата и се мразим и си завиждам отгоре на това. И си казваме дали сме грешни пред Бога. И ако се правиш ненабожен, по-добре спри, защото това, което струва, не е пари. Това струва сърцето ти, душата ти, дали ще по-горе в рая. Живота, който искам да го живея, живея сега на 100%. Диамант просто носи за украса, лето светление на китката ми, и не искам да се хваля, но това е живота, който съм избрал, да. От скъпта си правих замъка, да си правя от парата дъжда. Живота, който искам да го живея, вече на 100% и няма да се спра. Лето светление на китката ми, вика 20 бона само на кръка. И не гледам материалното, гледам душата да я пречистя. Защото Бога като дойде няма да пита за парите. Ще пита дали си бил грешен или верен на Бога. Имайте връзка с духовното, защото само Той може да ни спаси. Някой да ни промени, ако вие не искате, нали? Живота зависи от вас, чакате, аре, действай.